Здравейте! Днес ще ви покажа една от любимите си идеи за коледна украса – заскрежаване. Захарно заскрежаване, пясъчно заскрежаване, солено заскрежаване. Ето как изглежда захарното заскрежаване. То се прави с захар. Ето тук ще мацна съвсем мъничко лепило, за да видите горе-долу как изглежда. Лично аз не ви го препоръчвам, защото захарта, колкото и да е химически обработена с лепилото, това е най-обикновено лепило тип C200, все пак може да привлече боболечки. Така че ето го, много е красиво, но ако го използвате, хубаво е после да го напръскате с нещо от типа на лак за коса или нещо с спиртна основа, което да изсъхне бързо, но и да убие желанието на разни боболечки да ходят по него. Моето любимо, много любимо заскрежаване е с морска сол. Вижте, тя е едра и когато лепилото е гъсто, тези кристали стоят като истински парченца лед. Изсипваме порядъчно количество морска сол в плоската вичка. Разстиламе я. Взимаме един буркан и го намазваме внимателно с C200. Защо използвам C200, а не друго лепило? Защото лепилото C200 има чудната способност да става невидимо, когато изсъхне. Става абсолютно прозрачно и така ще се наслаждавате единствено на малките кристалчета. Ето така. По този начин може да превърнете в красиви свещници всички ненужни буркани, които се крият по шкафовете ви. Не слагате на дъното, за да не се получава дестабилизиране на свещника от различните по големина кристали. Изтръсквате, за да паднат ненужните и оставяте настрани да съхне. Видяхте колко е лесно. По същия начин може да се направи и с пясък. Продават се много симпатични ароматизирани пясъци, които от нагряването от свещта ще придадат допълнителен аромат на вашия свещник. Ето, аз съм си избрала един бял. Виждате ли, има леки кварцови блясъци. С него се получава доста по-плътен слой. И сега, когато сложа свещта, ще видите как изглежда. Разбира се, този пясък може да бъде комбиниран и с морската кристална сол. Вижте как изглеждат нещата. Нека си намеря и запалката. Виждате ли колко плътен е слоят пясък в сравнение с същия слой морска сол на кристали? Надявам се, че идеята ви е харесала. Бърза е, лесна е и е евтина. Ако наистина ви е харесала, ударете по едно рамо, като лайкнете страницата или като се абонирате. Изобщо забавлявайте се, творете, защото са празници.